Важна победа за Крумовград, гол и асистенция за Серкан Юсин, който е играч на матча ФБ Лига в днешния двобой. Поздравления за цялостното ти представяне, поздравления и за успеха. Как ти се стори двобоя обаче? Благодаря първо. Ами, мисля, че през цялото време владеехме инициативата и заслужено победихме главно отбора на Славия. Бяхме по-добрите на терена, така смятам. В края, по-скоро в период около 10 минути в първото полувреме успяхте да отбележите 3 гола, един от тях отменен. Какво се промени в този период или просто тогава успяхте да материализирате шансовете си? Ами, просто тогава успяхме. Сега не знам защо така се получи последните минути. Важното е, че се получи, вкарахме 2 гола. Пропусна 2 двобоя, в които Крумовград не успя да се разпише. Колко важно бе и за теб, и за тима днес, когато се завърнеш на терена, и да допринесеш, а и да стигнете от победата? Естествено, много е важно отбор да побеждава, но по-важно е да не губим. Впечатляваща серия за отбора. Какво е настроението цялостно в тима? Все пак 12 двобоя без поражение си е наистина нещо, за което трябва да се говори. Настроението е добро. Никой не очакваше, че ще направим толкова мачове без загуба. Но е факт. Намирате се с победата вече в топ 6. Какво може да означава за отбора на Крумовград, който все пак е новак в елита, да в първия си сезон да стигне до най-добрите 6 и да има още двобой с граундовете в България? Ами то още не е ясно. Чакаме следващия матч с ЦСКА и Лок Пловдив. Ние направихме, всичко зависи от нас. И естествено е хубаво да играеш също силно отбор. Ние искаме да играем в шестицата, така че... И все пак спомена, че въпреки това, което направихте днес, не всичко зависи от вас. Готови ли сте с план Б за това, ако попаднете във втора група и всъщност готови ли сте да се борите за седмото място, което пък ще ви даде право на участие в Европа? Естествено, аз както и предните пъти съм казал, ние се борим за всеки един мач да побеждаваме и гледаме напред, да се развиваме. Благодаря ти, пожелавам ти успех. Мерси.